Здравейте, мили приятели! Аз съм Дявол 2 България и в днешното кратко видео ще започнем да развиваме нашия некроманзър, така че който има идеи как да го развия, може да сподели с мен в коментар, за да бъде по-лесно. Така. Защо не работи тъпата магия? Не е проблем. Така че, мили приятели, не забравяйте да се абонирате и да използвате промокода Бегай Валин. Нашия друид, вече минах с него първия град. Друида ми е елементал. Минах първия град на нормал. Така че в момента дигам левел. 40 левел ми е друида. Малко е слабичък, но ще стане работата. Въпрос на време е. Като стане по-голям левел, ще стане. Ще стане по-силен. Но за сега е слаб, за което не е много окей, ама какво да направим? Такова е. Аре бе, няма ли да удариш? Не мога да го оцели половин час, бе, човек. Паси, майката. То това направо е убийство. И общо взето е едно и такова странно. Гледал съм клипчета за некроманзера, ама къде ще стигнем? За сега ще му дигнаме само Витали. Дигнахме още един скелет. Така, да видим. Даден ни амулет. Така. Мой остатък тези тук.
Welcome. Greetings. Но тук добре. Къде е другия? А така, имаме още едно пропуснато животно. И къде е то? Странна работа. Първия квест, както знаете, е най-лесен. Така че... Да видим... You have cleansed. Good day. Hello. My rogue. Така. Пием ли кафенце и всичко е точно. Ааа!
тука, добре. Три скелечета. Да, сам няма нищо. Четвърти левел. Ева, ева, не дайте бягайте натам. Пак казвам, може да споделите в коментара, нали, как да си го развивам от романзера. Приемам всякакви идеи. До тука, добре. Би трябвало тука да ни квеста май. Да. Too many empty graves. Ба.
Swap е swap. Е, бави в смрадовете. Ужас. Няма убиване, бе. Защото ми е слаб героя за това. Hi there. Good evening. Пробвах да влезна в сървърите сега сутринта рано-рано, обаче не ми позволи, защото явно май няма сървъри. В смисъл, дава ми, че съм позиция 800. Така че... Айде-де! Ноги! Не иска да ги викате скелети тъпите. Странна работа. Join my army of the dead. Чао. Кой ми пусна, естествено за... за това, което не трябва. Blood Raven. Rest well. А
Ами, мили приятели, мисля с това нашето клипче да приключа, защото трябва да ходя на работа. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако е така, може да се абонирате. Не забравяйте да ползвате промокода FARDES и в KingWin кодовете за процент отстъпка на всичките игри. Приятен ден, успешна седмица на всички. И благодаря ви, че се абонирате и че гледате моите видеа.